Видя. Какво правиш ти? Какво правиш ти? Я? Я цункай баба. А? Я цункай баба. Ей, кой ще цунка баба? Ей, мрънчо. Шошо, я цункай. Ау! Я цункай баба. Шошо, цункай баба. Я скуби баба. Шочо, какво правиш ти с баба, бе? Бабина рожба златна. Смешна. Ау! Я цункай баба. Я цункай. А, така. Браво. Няма баба. Ето. Какво правиш ти, бе? Абе, какво правиш ти, бе? Ма кой си сега, дето така? Такъв хъс. От докопа. От драма, бе. Шунчо. Ай, бягай.